Младите предприемачи са известни с няколко неща. Работят много, гъвкави са към промяната и мечтаят мащабно. Светлин Наков е съоснователят на Софтуерния университет в столицата. Мечта е образованието на информационните технологии да става все по-достъпно и да направи България по-добра среда за живеене и работа. Екипът на Софтуерния университет се стреми към модела учене чрез правене, предоставяйки на студентите обучение по програмиране, съчетано с практически опит и познания. Произвеждам кадърни хора, които програмират, е много по-стойностно от това просто аз да програмирам, да си вземам заплатката и да си работя. Затова съм отказвал и на Microsoft, и на Google, и на други големи фирми да работя при тях, защото по този начин няма да мога да дам знания, професия и работа на хиляди хора, които не снимат нужда от това. Главният двигател на Софтуерния университет вече е автор на 7 книги за програмисти, победител в конкурса Млад менеджер за 2014 година от фондация Еврика, получава над 30 награди и медали от национални състезания по програмиране. Удостоен е с престижната награда Джон Атанасов за неговия принос за развитие на информационните технологии. Мисля, че сме успяли заради формата, който сме избрали, да направим нещо много конкурентно. С много малко преподаватели, с големи зали, много хора наведнъж, с ползване на най-добрите студенти от предния випуск като асистенти. По този начин сме успяли за много ниска цена да дадем едно изключително качествено образование, страшно практическо, управлявано и така насочвано от фирмите, които наемат тези хора на работа. През 2013 година Светлин Наков стартира мащабния проект за изграждането на Софтуерния университет в София. В него се провеждат обучения с най-модерните познати технологии, платформи и инструменти. За Наков държавното обучение не е на такова ниво, каквото трябва да бъде, и затова младите се насочват към образование успоредно на държавното. Въпреки това, Софтуерния университет дава възможност на студентите, след като завършат, да продължат обучението си в един от университетите партньори, където да получат и диплома за висше образование. Софтуерния университет приема ежегодно хиляди студенти, но не всеки успява да завърши. На входа е много широко поставено, т.е. всеки, който иска, може да е 60 годишен пенсионер или 70, и такива случаи сме имали, може да е дете на 12 години, може да отиде да кликне и да се запише. Дали ще му хареса, дали ще е за него, дали ще му е да отдели това време, не знам. При нас една трета от студентите са хора, които са избрали Софтуни вместо Техническия университет или вместо Софийския, решили са по-приложно да се насочат. Другата част са хора, които се записват от други професии. Третия вид са хора, които учат в друг университет и недоволни от това, което получават там, идват при нас. Според Наков, част от работата на преподавателите трябва да бъде да запалят студентите, да представят трудностите в професията по достъпен начин, за да могат студентите да разберат дали работата е подходяща за тях. За Софтуерния университет предстоят обучения на учители, работа с ученици, нови професии, откриване на собствено училище. Нашата мисия е да дадем възможност на хиляди, десетки хиляди дори да влязат в системата на IT индустрията и да имат един хубав стандарт на живот, защото това се търси, защото това е добре за тях, това е добре за една хубава професия, това е нещо, което е добре и за нашата България, защото тази индустрия тегли напред цялата икономика, все още не е чак толкова голяма, колкото някои други, но перспективата е да расте с някакви проценти всяка година.